Още когато влязах в клиниката, първото нещо, което прави впечатление е спокойствието, което вдъхва точно на рецепция. Изключително професионално знаят как да успокоят всеки един, който влиза, защото на всеки е ясно, че когато отива на зъболекар, се чувства изключително много притеснен и изпитва най-вече страх. А пък това професионално отношение помага на всеки един пациент. Още при влизането в клиниката прави впечатление самата обстановка, обзавеждането, всичко на изключително много добро ниво. И това създава много добро впечатление и кара всеки пациент да се чувства много, много комфортно. Аз бих казал, че всеки един, който усети нуждата от това, да отиде на зъболекар, да не се притеснява. Най-вече бих препоръчал днес да правим за това, че тук наистина всичко е изключително много професионално направено. Професионалното отношение към на всеки един лекар, към пациента на изключително много високо ниво. Бих казал на всеки един, който има нужда, да не се притеснява и да дойде в клиниката, ще бъде обслужен по начин, по който самият той не би предполагал, че може да се случи. Това, което е най-важното, е, че Dental Prime кара хората да се усмихват. Мисля, че това е най-хубавото и най-безценното нещо. Най-вече искам да благодаря на доктор Сейфедин и на целия екип, които показаха изключително професионално отношение и много старание към мен като пациент.